календара има дата. Някога, не знам кога. Дето вечер за децата пускат филми на шега. В тях играят барбарони. Някъде, не знам къде. Едри колкото балони, всеки колко ли яде. Всички имат чудна дарба и за помощ, и за показ, щом прошепне татко Барба. Фокус, фокус, Барба, фокус! Те веднага се превръщат Някак си, не зная как. в кола или в къща, или в крайпътен знак. Нужна ли е помощ чужда? Някога, не знам кога. Или някой има нужда и изпадне в беда, да потърси барбарони. Някъде, не знам къде. Може би в онези клони или за това перде, да очаква и да вярва, че от някаква посока ще извика татко Барба. Окус, фокус, Барба, фокус! Барбароните тогава Някак си, не зная как. лесно като в забава ще прогонят всеки враг. Утре, днеска или вчера Някога, не знам кога. аз ще тръгна да намеря де е точно таз тъга, под която барбарони Някъде, не знам къде. си живеят с милиони. Кой ли ще ме отведе да науча тази дарба? И за помощ, и за показ казвам, както татко Барба. Фокус, фокус, Барба, фокус!